искам да поканя първо при мен на сцената мой, бих казал, близък другар, приятел, защото първата година, когато беше избран за кмет на Бургас, ме повика и аз да бъда. Така се чувствам като нещо, като академче му се чувствам, защото и тази година пак бях там, когато той беше преизбран с смазващите резултати от 70%, един от най-младите енергични кметове в България, който с огромен размах действа и наистина постига зашеметяващи резултати. Бургас изглежда по уникален начин. Убеден съм, че всеки един от вас е ходил последните години, просто се вижда със всеки един следващ ден как той се променя. И сега вашите аплодисменти за патрона на фестивала Димитър Николов. Добър ден, приятели! Преди 5 години започнахме малко с силна емоция, малко на шега. Спирита в Бургас се утвърди като един от най-добрите успешни фестивали в България. За трета поредна година, тази година община Бургас, съвместно с нашите партньори и организатори на фестивала, сме подготвили изключително много интересни събития, които са и съпътстващи и по време на фестивала. Конкретно с самата зона на фестивал тя се запазва, защото се оказва, че Спирит е единственият европейски фестивал, който се провежда на брега на морето на Сивия пясък, което прави изключително интересно неговата дестинация и завишава емоцията на феновете. Тази година ще има разместване на сцените, нови сцени, след малко ще чуете за тях, нови интересни забавления. Хубавото е, че вече Спирита направи така, че много съпътстващи и други културни събития в Бургас да се развият и да се ползват с голям успех. Забелязахме, че голям ръст има посещението на фестивала на пясъчните фигури, дните около Спирита, буквално се пръскат по шеговете от посетители. Забелязах също, че и всички останали дейности в град Бургас, започвам от таксиметрите шофьори, станаха много по-вежливи, защото и печелят достатъчно добре. Това е втория голям бонус за Бургас. Станаха по-услужливи и така показват интересни неща и се изпълняват качествено услугите. Спирит, освен че донесе известност на Бургас, на България, направи Бургас и зоната около фестивала интересна дестинация. Много нови хора го посетиха. Очакваме тази година да има още по-голям интерес. Първоначалните запитвания са по-високи. Именно за това сме амбицирани тази за нас пета юбилейна година да бъде по-различна от другите до момента. Групите да бъдат по-атрактивни и да наистина да направят така, че феновете и меломаните, които ни посетят, да изпитат едно незабравимо удоволствие. Хубаво е, че влязахме в всички европейски класации на музикални фестивали с гръм и трясък, макар че сме млади в бранша, но с много сериозни амбиции следващата година да показваме робца, смелост и по-сериозни резултати. Благодаря ви. Започваме с горна гледна точка на фестивала. Нашата задача е реално да изградим цялата инфраструктура на фестивала и тя естествено да заработи като часовник. Влизаме през централните входове, това е централен вход на фестивала, след като минете съответно през тикет контрола и security контрола. Влизате на място в фестивала, което така се оформя с стрит перформери, денс перформанс, имаме инфобюро, само смете за малко пари, извиняйте. Инфобюро, идеята е този фестивал. Щом стъпите на него, така толкова да ви хареса, че близките 2-3 дни да не излезете. Единственото нещо, което нямаме тази година, е може би и огромен търговски център, следващото ви ще мислим за това нещо. Естествено, това е ерията на спонсорите, на служителите, на нашите партньори. Ако успеете така да избегнете техните оферти и техните нови услуги, следващата част, която трябва да спрете на фестивала е денс зоната. По принцип, това беше миналогодишната джаз сцена. Сега тя е предназначена за различен денс перформанс, за открити уроци на живо и анимации. Срещу нея е рампата за екстремно колоездене. Тази зона до момента не беше ползвана с Спирита в Бургас, но тъй като община Бургас предприема много сериозни мерки по обградяването на целия сайт и на целия парк, така се забелязват нови места, където може да се
направят много атрактивни неща. След като мине ден зоната, се насочваме към улицата с храната и напитките, която ще бъде направена от Хепи. От двете страни, отзад и отпред на тази зона, сме мястото за така за порасналите деца, които ще могат да всякакъв тип PlayStation, различни игри и промоции, които евентуално нашите спонсори ще подготвят за събитие. Навлизам в бохемската част на фестивала. Как се завърти камерата? Бохемската част на фестивала. Тоест, това е наследника на джаз сцената, така наречената Бразообразие стейдж. След успешния фестивал, който се проведе в София, Бразообразие, логично беше този формат да намери своето място в Бургас, на Спирита Бургас. Веднага до него е оформена и лънч зоната, съответно с свинг коктейл бар, с хамаците, с наргилетата, с възглавниците. Това е едно място за чудесен мързелив следобед. Завъртаме, това е зад хотел Приморец. Са оформени два входа, Спирита Бургас и Солар Денс Арена. Тук това е направено с цел да се избегнат всякакъв вид струпване на хора и инциденти. Навлизаме вече в сайта, където започваме с Солар Денс Арена, с това ще получите повече информации за нея. Съответната инфраструктура към сцената. Дайте нататък, колеги, да ни бърз поглед върху. След малко ще разберем какви ще бъдат артистите на тези сцени. Разбира се. Плажът е добре почистен, да. Обезпаразитен, също така. Къмпинга, съответната инфраструктура, Jack Daniels Stage, които моите колеги ще кажат няколко думи за тях. Хип-хоп сцената, която е следващата. И влизаме вече в мейн сайта. Моля, един стоп. Благодаря. Тук също има новости. Това пространство в момента от май месец започне да функционира бар Нептун, където ние ще го оформим като VIP зона. Доста добре изглежда, гледахме го на снимки. Съответно пак кетеринг ерия, промо и спонсор серия. И влизаме вече към голямата сцена. Тук интересното е, интересното тук е и новото е, че разделяме фронта в хауса на две части, т.е. една отделна за осветление, една за звук, така може да се изчисти централната част пред сцената, което винаги е било проблем на такива фестивали и обикновено хората не виждат добре точно в център. И да продължим нататък, да влизаме в най-така интересната за вас зона. Това е бекстейджа. Тук интересното е, тъй като политиката на тази годишния фестивал е така да бъдете по-близо до артистите, затова ние правим една прес-тента специално за вас, за всеки видео интервюта с работни места. И съответно, тук нататък започват контейнерите, които са необходими за такъв тип продукция. Най-интересната част е зоната на артистите, как е организирана тя, съответните съблекални, акомодации за тях, production office, кетеринг, разбира се, зона за чакащи артисти и нещо, което много пак ще предоставяше на Бургас, един фитнес, може би това ще е първата сцена в света, която артистите ще имат собствен фитнес. С това приключва моята кратка презентация. Благодаря ви за търпението. Ще се видим с Спирита Бургас. Искам да поканя на сцената Любо Орсини от Солар, който ще ни представи артистите за 2012 година на тази сцена. В петък, 3 август, гост ни е диджей, който за 4 години подред беше диджей номер 1 на света, Армин Ван Бюрен. В събота, 4 август, гост ни е Марк Найт, който все още не е диджей номер 1 в света, но се надявам, че в следващите години това ще му се случи, но със сигурност е номер 1 тук в България. И в неделя, 5 август, гост ни е Ричи Хотин, който за първи път дойде при нас преди 2 години и от тогава се опитваме да го докараме отново, но беше абсолютно невъзможно. Но сега този път нямаше как да изпуснем тази възможност и затова той ще ни е гост и ще покрие техно сцената. Принципите, на които ще бъде програмирана и се програмира вече Jack Daniels Rock Арената, са тези, по които всъщност тя се случва през последните години.
а именно комбинация от интересни чуждестранни групи, които всъщност никога не сме чували, но е приятно да видим колко добре свирят. Най-съществените плюс най-интересните нови групи от българската рок сцена, а от миналата година вече можехме да си позволим. Всяка вечер имахме и поне 2 международни хедлайнера на нашата сцена. Това, което ще обявя аз в момента, е една група, която е била номинирана 7 пъти за Грами, 2 от които е спечелила такова. Освен това, направиха нов албум, който е с едно характерно дъбстеп звучене, комбинирано с хеви метал. Дами и господа, за мен е удоволствие да обявя групата Корн. Като хедлайнер. Това, което направихме, е, че разделихме фестивала на 2 зони. Първата зона обхваща старата част на Спирита в Бургас, която беше до Денс арената и хотел Приморец. В тази зона всички хора могат да влязат с 3-дневен билет, който ще им дава достъп до абсолютно всички сцени на цена, промоционална цена до 31 март от 120 лева. Това е наистина промоционална цена, защото, пак ви казвам, артистите, с които в момента преговаряме, правят сцената доста атрактивна и ако сравните цените с останалите фестивали, където има подобни изпълнения, ще видите, че нашите цени са, да кажем, наполовина по-ниски от това, което се случва в Европа. За Solar Dance арената също имаме отделен 3-дневен билет, който, ако някой желая да участва само на технопартитата, ще може да закупи срещу 80 лева, което също е запазване на цената от това, което се е случило миналата година. Отново тази цена е промоционална, тя ще важи само до 31 март, след което, ако има желаящи, имаме така наречения 3-дневен фестивален билет, който обхваща всички зони и той ще бъде и ще стартира на цена от 200 лева. Надявам се, има достатъчно време до фестивала. Живеем в така не добри икономически времена, но имаме достатъчно време, всеки един от нас и всеки посетител, който иска да закупи своя билет, постепенно да събере необходимите средства, след което да може да посети фестивала. Тук е момента да отбележа, че благодарение на Мирослав и Емануилов, който е изпълнителен директор на Event Team, ние работиме с тях ексклюзивно за 2012 година и всеки един, който има желание да закупи билет, може да използва мрежата на Event Team.